се опитам да обясна поне това, което виждам и знам от безплатната версия на финалето. Сваля се от сайта на финале, има го като версия и изрично трябва да бъде с това на наименование Notepad. Защото има трио версия, която е за 30 дни. А това нещо не е подобно. Пак изисква регистрация в бъдеще. Ще го видите при появяването на прозореца, която дава възможност да се работи. Но ако се заплати, се получава допълнителни функции към тази версия. Обърнете внимание, че това, което в момента се предлага за инсталиране е 2012 година. Значи 2012 година е бил последния срок, в който те са предоставили някаква безплатна версия. Като нотописна програма. Разбира се, аз го отварям на Linux. Възможно е да има разлика в визията. Така. Тук има един прозорец, който приветства. Изисква регистрационен код или продукт, който да е регистриран. Аз обикновено давам да ме пита по-късно. Когато отваряте програмата, изписване, заглавие, отдолу композитор, формат на листа. Какъв лист може да бъде? Мога да направите джобен формат 8,5 на 11. Може да го направите формат А4. Може да го направите какъвто искате формат. Дали е в портретно или в пейзажно разпределение. Второто нещо, което се явява като прозорец, когато го изберете, имате възможност да избирате инструменти. Ако правите партитура за няколко инструменти, имайте предвид, че може да слагате до 8 инструмента, повече не можете. Ако изберете празен лист, първото, keyboard, когато ги изберете тези инструменти, съответно от MIDI инструментите, които ги има във вашия компютър, те ще звучат с този звук на тези инструменти, които сте избрали, или поне приблизително това, което звучи. Следващото, което излиза като прозорец в лявата страна, ето тук, са размерите. При безплатната версия на финале, размерите могат да бъдат само тези, които са описани тук. Вие не можете да променяте размери. Няма такава възможност. При платената версия може да си играете с каквито искате размери, включително и неравноделни. Тук в безплатната са включени единствено само равноделни размери и всичко, което е изписано тук, се отнася за равноделни размери. В дясната страна може да поставяте арматурните задаци, като ако са в мажор или в минор, те се движат по квартовия и квинтовия кръг. Движите нагоре, те се появяват. Виждате ли? Така, в този ред, залагайки тоналността, в последствие може да бъде променен, но трябва да се видят настройките в самия лист. Тъй като не сме писали заглавието, то не излиза като изписано. Размер 4 четвърти. Не съм го променял и не виждам как мога да го променя в момента, защото функциите са доста ограничени за самата версия. Има MIDI настройки, които свързват евентуално MIDI клавиатура, която да се изсвирва. Може да се изсвирва в реално време, тон по тон,
това, което искате да бъде нотирано. Но има един основен проблем. Дали ще го пишете, избирайки трайността и поставяйки нотата на петолинието, или ще натискате клавиатурата поставяме го с клавиш клавиатурата на компютъра. По същия начин звучи, когато се изпълнява с MIDI клавиатура. Може да коригирате съответните трайности, които са изписани. С стрелката назад-напред можете да правите корекции, свързани с трайностите. Или височината с стрелките нагоре и надолу. Сега го правя с стрелките нагоре и надолу. Така. От тук нататък функциите, които ги има, са отваряне, ако сте работили по някакъв файл, затваряне, сейв. В какви формати можете да го сейвнете? За съжаление, в този вид и функция можете да го сейвнете само в формата, който е на Finale Notepad. Никакъв друг вариант не ви предоставя. По какъв начин можете да го експортнете? Music XML може да се експортне, като се експортва в различните варианти на XML файлове, които са четими от всички видове нотописни програми. Това означава, че като го нотирате в този вид и го съхраните в точно този формат, където го пише, която ще е да от версиите, вие може да го отворите с някои от другите нотописни програми, които са MouseCore, Sibelius. Може да се чете и от web браузъри, но тогава трябва да има специални приложения в сайта, който го качвате, за да може да бъде четимо и да звучи от този браузър. Така, в този вариант, това, което виждате, ще нахвърлям сега ноти, нотопис. Ако искате да коригирате, ако искате да добавяте диез, бемол, бекар, тук има лигатури, има триоли, има паузи, всичките видове. Както има и няколко функции, които са свързани с лигатури, засилване, затихване, глисанди и други подобни. Те са основни за нотописа. Тактовите черти се поставят при избор. Избираш и ти се появява тактова черта. Ако желаете да запишете това нещо, в смисъл, ако прескочиш на следващия так, тук ти се явяват паузи. Ако искаш тук да добавиш и да допишеш, просто паузичките се премахват. Може да се прослушва. Темпото. Тук се описва кой такт звучи в момента. Колко пъти да се повтаря това нещо? Може да се повтаря няколко пъти. Скоростта, темпото, на какъв тип трайност поставяте. Тук може да променяте скоростта. За съжаление, в този вид, който е тази програма, не дава възможност, примерно, да го съхраните в формат PDF или някакъв формат на снимка, който да го разпечатате. Ако имате директно свързан принтер, може да го принтирате директно.
но нямате възможност да го съхраните като някакъв електронен вариант на илюстрация. Това е финалето на Notepad 2012. Има и функция за писане на текст, който текст се поставя под реда. Може да се пише и на кирилица. Така, може да се използва редактор на заглавието, само че не помня къде беше точно редакцията на тази функция. В смисъл да се запише заглавието, което вие желаете. Това е за финален отпад. Лично мое мнение е, че е оставена на версия, която компромисно може да бъде използвана. А друго нещо, което забравих да добавя, ако се пишат няколко тона, примерно двуглас или триглас, ето както е в първия такт, може да добавите чрез клик точно под нотата. Трябва да бъде със същата трайност, ако искате да бъде на същия ред. Тук в долния край има 1, 2, 3, 4. Тук може да добавяте 4 гласа, като всеки един от следващите гласове ще бъде с различен цвят. Това тук е гумата, горе в горния панел. И ако желаем, примерно, да има различна мелодия, която да бъде втори глас, я поставяме. Може да се постави и трети глас. И така, на едно петолини може да наредите доста, което след това може да се визуализира или да се принтира. Ако можете. Това е безплатната версия. Благодаря за вниманието.